На 8 февруари 2019 година в София се състоя седмия национален конкурс «Път към славата». Музикална школа на Народно читалище «Родина 1860» спечели 2/3 места, съответно в 3-та и 4-та възрастова група за Георги Соколов и Николай Атанасов от класа по пиано на Светла Данева. На същия конкурс в друга категория трио «Жарава» с ръководител Даниела Диогерова спечели също 3-то място във втората възрастова група.